Терапевтичният процес е екипен. Той не е задача само на пациента, той не е задача само на лекаря. Той е процес, който е резултат или по-скоро процес, в който е въвлечен цял един екип. Имам предвид медицински екип, имам предвид пациента в къщи, хората, които са около него, социалната среда, семейство, приятели. Всички ние участваме в този процес на лечение. И доколко успешен ще бъде този процес, зависи до голяма степен от всяка една брънка по-скоро да го приличим на изпълнение на едно музикално произведение, в което всеки инструмент има своята партия. Някои инструменти свирят повече, някои инструменти свирят по-малко, някои само се обаждат като тъпана, но дори и него да махнем, произведението става незавършено. Звучи фалшиво, звучи не както трябва. Така че ефективността на лечението зависи до голяма степен от отдадеността на хората, които участват в него и от професионализма, разбира се, и на лекаря.